Здравейте и добре дошли в Нощна библиотека. Когато чуят името на Дракула, повечето хора си представят замък, кръв, безсмъртие, вампир. Но мнозина знаят, че зад една от най-известните хора истории в света стои реален човек. Владетел, чието име предизвиква страх още при живе. Дракула никога не е бил просто измислица. В 15 век в земите на днешна Румъния живял владетел с името Влад III Дракула. Историята ще го запомни с друго име – Влад Цепеш. Нарича го така заради жестокостта му като наказание към враговете. Набиване на кол. Според легендите хиляди хора загинали по този начин. Бащата на Влад бил част от орден, наречен Орденът на Дракона. Поради това той получил прозвището Драконът. А Дракула означавало синът на дракона, но с времето думата започнала да се свързва с нещо още по-мрачно – дявол. През 19 век ирландският писател Брам Стокър започва да работи върху роман за загадъчен аристократ от Източна Европа. Докато проучва историята на Трансилвания, той попаднал на името Дракула и нещо в него го пленило. Така се ражда един от най-известните литературни злодеи в историята. Защо романът е толкова страшен? Дракула не плаши само с чудовища. Романът носи усещането за нещо древно и непознато, което се промъква в модерния свят. Мъгливи замъци, безсънни нощи, сценки зад прозореца и фигура, която никога не изглежда напълно човешка. От публикуването си през 1897 година романът никога не изчезва. Историята за Дракула вдъхновява филми, книги и легенди по целия свят. Но може би причината да продължава да ни плаши е друга, защото зад измисленият вампир винаги стои сянката на истински човек. Някъде между историята и легендата, между човека и чудовището се ражда дракон. И може би точно тази история отказва да умре. Ако харесваш готически истории, литературни мистерии и темни легенди, може да се абонираш, защото това е само началото. Благодаря за вниманието.